световна премиера и на щанда на Lexus. Новото купе RC вече много прилича на по-голямото LC. Монтирани са нови по-големи светодиодни фарове със сложна архитектура и модифицирани решетка пред радиатора и стоп светлини. От Lexus обещават, че новият автомобил ще има по-добра управляемост, а двигателят е с ново управляващ електроник. По-сериозни са промените в салона, където вече доста мирише на лукс. Всичко е изработено от скъпи и качествени материали. В Париж беше показана хибридната версия 300H, която има електромотор, задвижващ задния мост.